Доайенът на диджеите в България Петко Василев Бълъка гостува в предаването Пъзъл. Тези мъже с по-слаби сърца да затворят очите, защото става интересно. Където е Бълъка, там Калабалъка, за момичетата с дънки малко фънки. Звучеше леко наивно, но пък хората, младите хора го харесваха. Новата постановка е тази. Дами и господа, в тези трудни времена дори и Бълъка не може да събере Калабалъка. Гледайте новият епизод на предаването на 14 февруари, вторник, по ЕТВ.